Здравейте хора и добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм Гергана и това ще ми е първия влог, който ще правя днес. Мисля днес да ви покажа как ще мине моя ден. Днеска в Павел баня ще избира царица Роза и тези следващите дни, 8, 9 и 10, ще протече празника на Розата в Павел баня и мисля да ви взема с мен. Тъй като миналата година аз бях избрана за царица Роза, днес ще се оправяме и ще ходим заедно да си давам моята корона. Ще ви снимам процеси как се оправям, как си оправям косата, как си оправям прическата, кои продукти използвам за косата си, какви гримове, като бяла козметика ще ви покажа какво използвам и така ще се забавляваме през целия ден, като влога ще продължи може би следващите дни покрай целия празник и така, ще се включа след малко, когато отида да се изкъпя. Преди да почна да се оправям, ще ви покажа продуктите, които използвам. Здравейте хора, аз изкъпах вече, само че без косата, понеже с нощ се изкъпах. И сега тук съм се приготвила всичката козметика, която ще използвам днес, като гримове, като бяла козметика за лицето си, го хидратирам и продукти за косата, които ще използвам. Започвам с продукти за косата, които ще използвам. Ето този лак за коса на Schwarzkopf Taft. На мен ми допада, това е най-силната степен 5. Обаче, какъвто стилизант на моята коса сложа, тя просто не може да задържи прическата, защото е много тежка и косата ми е естествено кадрева. Така че почти никаква прическа не може да задържи на моята коса. Следващия продукт, който ще използваме е този на Sayas Max Hold Gel. С него си правя кадриците. Най-вероятно, може би днес това ще си правя плажни кадрици, такива с мокър ефект, ще използвам него. И използвам и тези кристали на Миаманте. Те са ми много любими. Също използвам техния шампуан и маска за коса, който е с колаборация с Ивайло Колев. Но в момента не са при мен, като си в Полша ще ви покажа абсолютно всичко, което използвам. Това са ми за косата и това ми е четката, която е на Ивайло Колев, на Миаманте. Това ми е крема за ръце, който използвам. Той е бебешки. Използвам го, защото много хубаво ми хидратира кожата и също така е веган продукт. Ето това серумче го използвам за лицето. В момента съм си го взела само него на Balance Me. Падна ми се от кутията на Bell Box. Прави ми кожата хубава, хидратира и с много различни масла вътре. И ето този увлажнител за лице, който също е от кутията на Bell Box. Skin Proud се казва. Толкова ми е останало вътре съвсем мъничко. Сега продължавам с грима, като използвам като започна с основата за грим, която ми е на Maybelline Baby Skin. Това ми е най-любимата основа за грим. Може би не съм използвала никога друга и това ми е, не знам коя подред разфасовка. Фонотена ми е този на Catrice. Много ми харесва. Аз по принцип нямам проблем на кожа, нямам пъпки, нямам такива несъвършенства да сега да чукна на дърво и тази покривалост на мен е съвсем достатъчна за моето лице. Като по принцип харесвам хидратиращи фонотени, но този в момента е матиращ заради повода, нали, защото съм на сцена. И в цвят 020 Rose Beige. Продължаваме с пудрата за лице, която използваме. Тази на Bella Pierre Cosmetics. Също съм доволна от нея. Тя ми се падна, мисля, че от кутията на Bell Box. Ето така изглежда отвътре. Добре покрива всичко. Продължавам с контура на Icona Milano. Използвам, ето така изглежда в цвят Sun Diva 02. Това ми е хайлайтер, който използвам в момента на Kiko Milano. Също така много харесвам козметиката на Kiko Milano. Имам техни червила много. Този хайлайтер ми е на повече от една година. Ето вижте как изглежда. Той вече не прилича на нищо, но ми се види много да го хвърля. Но ще го сменя скоро време. Не мога да ви кажа в кой цвят е. Като спирала използвам тази на Maybelline. Много харесвам спиралите на Maybelline. Правят ми миглите по-дълги, по-гъсти. Ето така изглежда четката. На 3 седмици тази спирала. Някъде.
Сега ще ви покажа и си извивам миглите с извивачка за мигли. Много рядко използвам молив за очите. Си го слагам по някой път вместо очна линия. Слагам молив, тук е така много лекичко да ми дръпне самото око. То е на YSL Cosmetics. Мисля, че номерчето му е 1. Не съм сигурна дали те имат номера, но ето така изглежда. Други любими мои козметики са на Enel Beauty. Използвам много техни продукции. Първият продукт е този молив за вежди. Това е четката, с която си оформяте веждите. И това е отзад самото моливче, с което ги рисувате. Той е в 20 Medium Brown. Много ги харесвам. Също молива ми за устни е на Enel Beauty в цвят 05. Така изглежда. То ми е сравнително ново моливчето. Използвам ето този гел за вежди. Рядко си правя вежди с гел за вежди. Или не мога, или просто на моите вежди не стои добре. На Анастасия Бевърли Хилс е, иначе е много хубаво. Ето така изглежда отвътре гелчето. И това ми е очната линия, която използвам. Тя е на Catrice. 24 часа издържа. Мисля, че също така е водостойчива. Аз съм доволна от нея. И ето това на Jeffree Star. Го използвам за под очите коректор. Много съм доволна от него. Покрива абсолютно всички несъвършенства, като тръбички, като черно под очите, което имате. Нищо не остава и е в цвят C5.5. Не съм изпуснала нещо. Да, и сега да ви покажа коя палитра за сенки ще използвам. Ето тази на Della Perry, който отново ми е от Bellbox. Аз не си слагам много често сенки на очите. Ето тя има 35 цвята, но днес ще сложа понеже е повод. Не си слагам поради причината, защото не мога. Днес ще си опитам да си сложа. Ще се включа след малко, като почна да се гримирам и ще го направя така на по-бърз режим на снимане. Затова ви показах предварително продуктите, които ще използвам. После ще се включа, когато съм готова и ще си направя косата пред вас. Така, хора, съм готова. И ето това е грима, който ми се получи. Не стана много добре, опитах се сложа сенки, но не се получиха и сложих осна линия с спирала. Това е червилото. Като си оправя сега прическата, че изглежда малко по-добре. И ето това двете червила, които използвах. Тези двете на Enel Beauty. Това. Капучино и другото е пак на Enel, супер модел. Си получи ето това така. Такова отзадчето, което ви го показах и го използвах. Сега ще го правя. Но това е. Така, тук мисля, че се вижда добре. Сега ще направим заедно косата. Само да отложа, че много заплетна. И така изглежда всъщност. Аз много я потрия, защото беше много цяла, иначе винаги ми мила да кръста косата. Но в момента изглежда така. Ето вижте колко е кадрева. Много фиби отзад. Само да ги махна. Така. Ето ми косата. Сега мисля да направя с този гел, който ви показах от Devon Essayas Mask Hold. Слагам
много количество, защото това нещо не може да се оправи с малко. Ето така някъде. Даже ще сложа още, защото няма да ми стигне. И почвам да я правя ето така. Слагам мъничко. Ето така. За да има този мокър ефект, който искам да постигна. Но и вие, ако си правите косата с този гел, задължително следващия ден трябва да се измени, защото косата, разбира се, ви става на клечки, за да постигне този мокър ефект на кадрицата. И аз я мия задължително, защото ако я оставя, ще ми стои много заплетена, разбира се и твърда и много капи. Като е с такъв продукт, защото я скубя. И от самия гел, като го стои няколко дена и почва да става косата ми бяла, си иначе имам пърхот. Ето вижте, не ми стигна. Само за отпред сега трябва да сложим горе-долу същото количество за отзад, ето толкова. Разбира се, ако е на по-рядка коса, много по-малко гел, ще трябва, но да виждате каква е. И ето така, хващаме ръката и я вдигаме нагоре. Така. Сега на другата страна. И ето така от вътрешната страна също е много важно, защото като си я сложите отпред и няма да изглежда добре, ако от вътрешната страна няма на косата. Така. И смятам да я оставя така като много момент, защото този гел е, както казах, много лепкав и буквално както си оставите косата, така ще ви стои. С това гледайте да направите по най-добрият начин, иначе ще се наложи да се измените, за да може да го направите пак същия процес. Да, аз моята ще я оставя ето така, по този начин. Ето вижте как може да се спастява веднага. Но сега като изсъхне, ще е още по-зле. Но ето я. Сега отдем си мерата, защото са буквално много лепкави и още не е изсъхнало. И ще се върна пак да ви покажа роклята и топчетата, с които ще влага. Сега се включвам да ви покажа какви пръскала за тяло, за помишници за пот и парфюм ще използвам днес. Използваме това спреч на Victoria's Secret Velvet Palettes. Ето това е, вижте колко малко ми е станало така на дъното. Аз имам около 6-7 такива дъгъца плът, просто това много ми харесва и си личи. Него да си сложа. Любимам и дезодоранти, ето т.е. на Tesori Doriente. Това са за мен най-добрите дезодоранти. Използвам само тях. Има и защита 24 часа. И ще използвам днеска този парфюм, който е на Akbari парфюм Medusa Oud. Много мой любим парфюм. Той е такъв арабски аромат. Аз много харесвам такива аромати, по-силни и по-тежки парфюми, запомнящи се. Това са ми любимите парфюми. И искам да ви покажа короната. Ето я, тя е много красива. Направени са като 3 розички с листенца, като... тя не може да стои просто така на главата. Аз се закрепя. Ох, ето вижте. Се закрепя с такива фибички отзад. Не, че ето така изглежда. Имаме 3 камъчета.
Много е красиво. Това е короната на Павел-Банската царица Роза. Смъртни значи умираме. Всички! Пирине, пирине, пирине. Имат ли песни дъжди? Любимата й книга е "Живот в скалите" на Мария Лалева. Хобито е да рисува. Обича да готви и да прекарва времето си сред природата. Описва себе си като отдайна. И да бъдеш за пример за малките деца. Готова ли си? Предполагам, надявам се. Аплодисменти за Валерия! Благодаря ти! Благодаря ти, мила моя. Претендент номер 5, Теодора Торева. Заповядай. Теодора, знаем, че и ти обичаш пътешествията и затова ще ти задам вечния въпрос. На море или на планина? Какво предпочиташ? Обичам и морето, и планината, но определено морето ми е по-на сърце. А ти си балканджийка. Така е, но мечтата ми е един ден да живея на морето. Добро утро на следващия ден. Вижте колко е гадно времето и аз ще ходя сега до Пловдив, понеже имам изпит в 2 часа, в момента е 10:30. Днеска сме 14. Да, и влога ще продължи днес и утре. И сега тръгвам за Пловдив. Ужасно отвратително на времето. С искате информация, си взема изпита и всичко да мине наред и всичко да мине добре. Като стигна в Пловдив ще се включа отново. След изпита пак да ви кажа как е минал и след това отиваме направо в Павел баня. Нали, първо ще се оправя у нас, ще покажа как се правя грима за сцена. Понеже днеска, аз не знам дали ви казах, аз играя народни танци. Днеска имаме 35 годишнина на ансамбъла и ще има много голям концерт. За това много се надяваме да се предавали. И ще ви покажа сценичния ми грим как се го правя, също така и косата. Ще ви снимам всичките... ще ви кача всички танци. Къснаха ми влога. И трудно да ви казвам, че ще ви покажа как си правя сценичния грим, как си правя прическата, ще ви покажа абсолютно всеки един танц, после на клип ще го прикача, който сме танцували. Също така ще ви покажа и костюмите, как се преобличаме, как се обличаме и след това ще имаме и банкет в хотела Княз Павел, който се намира в Павел баня. Ще ви снимам и оттам. И като цяло днес ще бъде много интересен и интензивен ден за мен. Сега чао от мен и ще се видим после. Една черта, хайде чао. До септември. Там не сама.
Здравейте от събота, днес е 15 и ви бях обещала, че снимаме днес празника на Ростов баба, но не се наложи да си приберем с приятеля ми, вече сме в Пловдив, но ще намеря така кадри от някъде, ще намеря, ще ми пратите, ще ви кача, може би пак в влога да ви покажа. Прибрахме се преди малко, правих разстрели тук, пуснах перални, след малко даже трябва да и да простра, но сега забравя да се включвам да ви покажа какви неща получих с нощи. Едното е това, приятелите ми подари Айкос. Ще ви го покажа сега как изглежда. Ето така, той е Лума най-нови, аз съм го отворила, разбира се. И отзад изглежда така много красиво, се отваря от тук. Ето така. И вътре имате ето тези инструкции на Айкос, които се отварят от тук. И вътре имате, сега да ви покажа, и вътре имате 3 книжки с инструктаж на различни езици, как трябва да се почистват и Айкоса и такива неща. Сега ще ви покажа и самия него. Така. Ето му е кутийката. Много е красива. Бяла изчистена. И това е той. Вижте колко е красив, хора. Много красив сребрист цвят. Златист. Ето това ме писалката. Това е той такъв графитен. Сякаш. Вътре си е по стария начин. Писалката му е единството нещо, което е различно от стария Айкос. Ето така е вътре кутийката. И тук му е за реалното. Аз съм го изкарала, разбира се. Ето иначе така изглежда като на стария Айкос. За реалното аз имах Айкос 2 Duo, където беше предпоследния модел, но не мога да ви го покажа сега, защото просто го свърлих, понеже беше трагичен и нямах търпение за този нови. Съм много благодарна на моя приятел, че ми го подари. Така, сега следва. И забравя да кажа, че върви също така с 3 кутии цигари. Едната вече съм я изпушила. Имах 2 тюркоаз и тази е тик. Така. Следващото нещо е община Павел баня. Вие сте видяли кадри, че ходих на среща на всички царе и царици. И оттам ни подариха. Вижте. За каква красота става въпрос. Това е много красива чаша. И може би това ми е една от най-любимите чаши. Аз тук ще направя малко подобрение такова отдолу и тук, но вие ще видите в следващия влог или клип, който ще кача, но ето това е чашата. Много е красива. И също така всеки от нас получи и такъв каталог на община Павел баня за 24-та, като мен също ми има вътре. Ето тук. Това съм аз. Това и ето тук горе също ми има. И ще си го запазя, разбира се, за спомен. И това искам да ви покажа. Може би ще ви покажа козметиката ми за коса, за лице, за тяло, какво използвам, парфюмите ми, всичко може би ще ви покажа в следващия влог, защото този влог стана вече много дълъг. Мисля, че вече е около 30 минути някъде и аз понеже съм нова в тази серия, може на някой да го отекчи информацията, която му казвам и му показвам. И затова мисля да приключа днес влога. Да ви пожелая всичко най-хубаво и най-приятно. Абонирайте се за канала, ако ви харесва. Предстоят много изненади в този канал. И ще си оставя до Инстаграма в описанието. Коментирайте и харесайте. Довиждане!